Ако мога да се върна назад в историята, бих влязал в войската на Аспарух да се боря с Римската империя за създаване на българското царство. Защото оттам започва България. И това е началото, когато Аспарух забива меча си в Онгала, той казва, тук ще бъде България. И ето виждаме, че я има. 1330 години съществува. Стрелба започнах от 10 годишен. Моя баща ме водеше на стрелбище да стрелям. Но интереса към оръжията идва от това, че в нашата къща, живеехме тогава в Шумен, винаги било пълно с оръжия. Хладни оръжия, огнестрелни оръжия. И 52-а година дойде милицията и в два джипа натовари цялото оръжие. Обаче баба ми успява да скрие няколко саби и по този начин са стигнали до мене сабите на дядо ми. Аз съм трето поколение офицер. Дядо ми и неговия брат са били офицери. Всичките синове на дядо ми, четиримата са офицери. 37 години бях офицер от военно-въздушни сили. Само че специалността ми е зенитно-ракетни войски. От тях 20 години бях в бойно поделение и носих бойно дежурство за защита на родното небе. Имам 9 огнестрелни дълги оръжия и 8 огнестрелни оръжия късоцевни пистолети. Любовта ми от униформите идва поради това, че дядо ми и всичките братя на баща ми са били офицери и техните униформи много често, тъй като се съблекат с тяхно разрешение, аз съм ги обличал и съм се разхождал из къщи, макар че курката ми е стигала до петите по това време. Униформите са до момента 19, като автентични са 3 от тях. Аз съм възпитан в духа на национал-патриотизма, защото в нашата къща често се говореше за участието на дядо ми и неговия брат в Балканските войни. Балканска, Междусъюзническа, Първа световна. И на мене са били на разположение наградите на дядо ми. Ордените за храброст, всичките медали от службата, а също така и част от неговите оръжия, хладни оръжия. Така се роди идеята да създадем национално дружество Традиция, което в момента има 33 регионални клона в 44 населени места. Събираме оръжие, събираме униформи. Ние организираме и провеждаме около 40 възстановки всяка година на исторически събития, свързани с турското робство, основно Априлско въстание и Руско-турска освободителна война. След това правим възстановки, свързани с Първа световна война при Тутракан, Добрич и Силистра и на Втора световна война, които са свързани с освобождаването на Южна Добриджа от българските войски. В тези възстановки участват и доста потомци на опълченци, на ботеви четници, потомци на участници в освободителните войни. Всички са облечени в отговарящи на обстановката
униформи руски, опълченски и турски. Бурно сме аплодирани както на Шипка, така при Добрич, Тутракан и Силистра, така също при Плевен и Шумен. Аз съм бил в ролите на генерал Гурко, най-често генерал Столетов, генерал Скобелев, генерал Котлевен. Правя го, защото за мен е удоволствие да възкресяваме историята, която е толкова известна на историците, но не известна за голяма част от българите. Вълнувам се, защото аз съм част от тази история. Прадядо ми е Ботев Четник и е загинал на Околчица. Моите дядовци са воювали в трите войни. Българин ни прави всичко това, което ние носим в сърцето си. Българин ни прави история славяно-българска. Хилендарския монах Паисий прави ни българи Левски и Ботев. Правят ни българи всички герои, които са дали живота си, за да има днешна прекрасна България. Не са забравени. Тези герои са в нас. Банка, банка, нагоре всички. Нагоре, нагоре, нагоре. Нагоре, нагоре. Заповядай, пушката. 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 Не я забрави. По същия начин се справите тук. Напоследък виждаме, че всячески ни натискат от всички страни да загубим националната държава. Но ние преди всичко трябва да сме българи, за да сме след това и мултикултурни. И Европа трябва да ни сваля шапка всеки път, когато прекрачва границите на нашата родина. С нашето настояще нямаме никакво основание да се гордеем. Защото малки групи, като нашата традиция, възстановяват националната история и патриотизма. Не говоря за младеща. Младеща ни подкрепя с все сили и винаги. Но има едно средно поколение, което се е отчаяло от живота си в България. Едно, две. Идеално. Сега сме най-зле, защото отгоре надолу никой не мисли за българина, за неговото самочувствие, за неговото положение, за неговия ежедневен ден. Ние сме длъжни да обичаме историята, защото тя е нашето героично минало и ние трябва да я покажем с целия и блясък и достоинство на нашите наследници. След 500 годишното турско робство, България е възкръснала благодарение на самочувствието на българите. Благодарение на това, че българите са искали и са създали държава. Без националния дух няма национална държава.